Григор Димитров ексклузивно пред BTV. Най-добрият български тенисист даде първото си телевизионно интервю за годината, което можете да видите в неделя в предаването 120 минути. Какво сподели Григор пред нашия екип и кой е най-ценният съвет, получен от майка му? Когато бях малък, нещо, което винаги ми повтаряше е преди всичко бъди добър човек, преди да бъдеш велик шампион. Това е, може би, един от първите ми спомени, които така, тя винаги ме подкрепя във всяко едно отношение, в което правя, дали е училище, тенис, каквито и неща да искам да правя, тя винаги съм имал тази подкрепа от нея, също така от баща ми. Но тя има по-емоционална част, която също така и на мен ни харесва повече.